Ало! Морски! Ти ли си, бе, човек? Какво стана? Така не? Ей сега, човече, ей сега! Какво стана, бе? Какво стана, бе, човек? Открадали са колелото на дъщеря му, на Морския! Шибани педали! Искат откуп! Хайде става, момчета, и сега ще ги намерим, хайде! As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lined in chalk. Сервиза в хотела, сервитьорката Орнела. 5 звезди съм, казва тя, айде да ти угодя. Рум сервиза в хотела, сервитьорката Орнела. 5 звезди съм, казва тя, айде да ти угодя. Беше супер маце, просто топ модел жена. В очите й долавях много страст и топлина. Хвана ме на тясно и на мен ми стана ясно, че ще има тупор. Laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone, but I ain't never. Абе няма чакай тук, бе! Дей така, вижте, 4 човека по 100 килограма, ви! По 100 килограма, бе! Като така, не е честно, не е равностойно стане, дей така! Моля се, отидеш тук, бе, като чисто игри! Не е честно, бе, не сте равностойни, аз съм сам човек, вижте! Аре, ко се опакаш? Ко се обясняваш само? Отиде го! Пак е неравностойно! Вие сте трима! Кого подкрепяш? Си от него подкрепя! Вие остана боя! Вие остана боя! Момчета! Вие сте трима, ние сме двама! И колкото има, човек! Стига така, то да не е някаква игра тук, събим! Не става, бе! Не става, просто не е честно! Не е честно ли? Не е честно ли? Аз си дам тост, ай! Отиде! Аре, отиде! Тя стана боя! Чакай! Коста! Чакайте, пак и не е честно, ние сме сега трима, вие сте двама! Абе, какво пак? Аре! Ами, двама! Как се казва? Какво правим? Какво ще правим? Бил майката, човек! Ай, ти тръгай! Ай, майката! Ай, се оправди! Макай се така! Макай се така! Чай, виж какво Ай, правим! Ай, Ай, ще знае! Какво стана, бе? Чакай, какво стана, бе, човек? Чакай, нали почнем с телефона? Добре, човек! Идваме! Какво стана? Какво стана, бе, човек? Открадаха на му... Чакай! Така ли е? Ей, сега идваме! Какво стана, бе? Какво стана, бе? Отвлякаха на Морския колега! Какво стана, бе? Какво стана, бе? Отвлякаха на Морския колелото! Какво? Попилен съм млъчни!
Не бе, човек, що снимка бе, човек? Чакай бе, чакай бе. Води го, ей! Хубавна среща пак се избухна, момчета и момичета. Ай късмет! Ще гледаме с пак На морския колелото сме го опаковали като кремвир в гаража. Хайде борци, дайте ви пак.